В Франция в момента има големи протести. И за съжаление темата е много сложна. Протестите тръгнаха от предложението за бюджета за следващата година, понеже Франция не е супер добре в последните години. Има висок дълг, който продължава да расте и искат да свалят, мисля, че около 6%, което препоръката на Европейския съюз е около 3%, за да влезеш, нали, дори в Европейския съюз трябва да си под 3%, както ние сме и така нататък, колкото и да ви казват, че инфлацията тук е по-висока, не е. И да, хората протестират. И разбирам този протест, разбирам защо. Казах ли, че ще се премахнат, ще се намали финансирането на много от социалните програми. И нали имат там нормалните неща, дето пак искат да вдигат годините за пенсия, ама това няма да мине. Те ще подпалят цялата държава преди това да позволят да се случи французите. Но това е реално много сложна тема, защото от една страна разбирам защо го искат. Отговорът ми е просто трябва да таксуват повече богатите хора, което Франция не е държава, която не таксува богатите хора. Франция има, нали, най-високия прогресивен данък като в света, мисля, че. И много французи милионери, напускат Франция заради това, което да се напускат, нали, аз подкрепям такава политика. Проблема е, че не съм сигурен, че точно това е отговора в случая на този проблем с дефицита. Има една графика, според която Франция е на първо място по пенсии. Мисля, това е държава, която наистина харчи много за социални програми. Те харчат много, да. Обаче хората някакси не го разпознават това и някакси искат още и още. Да, и... което просто... Да, може би добре да спомня, че правителството им падна наскоро. Да. Отново имаше вот на недоверие, който беше успешен и правителството им падна. И сега Макрон не знам какво да прави вече. Темата с Франция е много сложна. И защото разбирам ги, подкрепям такъв тип политика, просто не мисля, че това е отговора. Не мисля, че Франция може просто да изкара тези пари от някъде. Не мисля, че толкова много могат да вдигнат данъците. Отговор на това би било, например, защото много от бизнеси, които не са доволни от някаква държава с високи данъци, просто се местят в съседни държави. Нали? Това, което се случваше, беше, да кажем, държави, като идват в Европейския съюз, ходят, например, в Ирландия или дори държави като България, защото просто данъците са по-ниски. Аз не знам, официално минали това, където да се унифицира бизнес данъка, който е там на 15% из целия Европейски съюз. Не, мисля, Ирландия го беше блокирала това. Да. Отговорът е, че трябва Европейския съюз да стандартизира много от тези политики, за да не могат да бягат в други държави, за да не могат да избягат от Франция или от някъде там. Защото те ще искат да бъдат в Европейския съюз, ще искат да работят в Европейския съюз. Европейския съюз е втория най-голям по големина маркет в света, ако не се бъркам, по колко пари даваме и плащаме и купуваме неща. Така че те ще искат да са в Европейския съюз и те трябва да се съобразяват с по-високите данъци, които смятам, че трябва да имат. Но да, това за Франция просто имам предразбирам защо протестират, никой не иска нещата, които получават да намаляват. Обаче не знам каква друга опция имат французите. Не мисля, че дори да вдигнат данъците на богатите още повече. Аз виждам, че прогресивния се качва до 45%. Не знам, аз си спомням, че беше повече май пак 45% не е въобще малко. Това е, нали, високо. Което няма нищо лошо в това. Ако си милиардер, нямаш проблем да си го позволиш това. И трябва да допринасяш на държавата си. Защото икономиките на... Кой беше с Trickle Down Economics? Reaganomics. Идеята, че когато богатите хора плащат по-малко данъци, те ще строят повече, ще харчат повече и тези пари ще стигнат дори и до най-бедните.
е нещо, което от 30 години знаем, че не работи така. В момента това, което богатите хора правят, правят хиляди мизерии просто за да не имам предвид вместо да преинвестират в компанията си, това го правят като бонуси допълнително. Парите не трикъл-даунват. Но да. Защото богатите просто си държат парите в банковите сметки и в финансовите активи. Да, в финансовите активи, реално. Продуктивни дейности, нали, които... Не ги харчат по начина, който нормалните хора биха разбрали да харчим пари, нали? Да. Но това е нещо, което се случва във Франция, което е малко тъжно. Надявам се да си решат проблемите и да измислят как да ходят. Притеснявам просто да не обърнат директно на десните консерви. Те си ще обърнат точно на това. Не знам. Както не знам. се случва в Англия. Иначе прави ми така, доста интересно е, че в зависимост от това колко деца имат различни данъци. Което е супер. Това е... Да. Ако искаш да стимулираш повече деца, нали, това е един подход. Макар, че не знам колко е успешно, нали, Полша? Не. Коя беше с... Орбан. Унгария, мисля, че. Унгария, че ги бъркам. Нали, те вкараха супер много такива програми, където с идеята да стремят повече хора да правят деца. Стимулира жилища, там данъчни облегчения и така нататък. И според всички статистики не е проработило. Не помага. Имам пред... да има деца. Да. Просто факт е, че това да искаш да имаш дете или не, тази тема е много по-сложна и не е само до парите. Или не е само до парите. Сигурно се фактор, обаче. Right. Тук някакво видео. Да, реално беше протеста сега, който беше най-големия от много дълго време. 150 000 човека. 150 000.